Днес, драги ми смехурчовци, ще купим всички продукти на една марка. На една огромна марка. Може би е най-голямата марка в цяла България. Тяхното мото е, ако не ги изядеш, изпадаш. Затова, след тренировка... Първото нещо, което трябва да направим. Точно така. Да пием протеин. Винаги пия 2 дози протеин след тренировка. Но, второто нещо е да купим всички продукти на Престиж. Погледнете колко различни подмарки имат. Да! В крайна сметка днес похарчиме... 126. Те имат много, ама много, много продукти. Не знам откъде да започнем. Освен с това, че това са много продукти. На всичкото отгоре нямаше всички продукти в магазина. Но споко! Нека започнем с вафли споко. Най-интересното е, че споко всъщност са едни от първите ми спонсори. И интересна информация, която даже е голям плюс за Споко. Първото, нали, чувстваш се готино, че някоя компания, която ти знаеш и харесваш, съответно Престиж Споко, те е забелязала. Обожавам и тия вафли. Просто тия вафли имат нещо толкова шоколадово, обаче лешника има нещо солено, такова горчиво, където просто комбинацията е... Когато им казах, добре, да, съгласен съм, ще се радвам да работим заедно. Те ми пратиха 12 кутии с 50 и няколко вафли, една кутия. Те ми се играх. Тогава мисля, че излезе именно кокоса. Имах в колата ми, целият ми багажник, тогава колата, която карах, беше Volkswagen Polo. Целият багажник беше запълнен от кутии на Споко. Видих ли някой му е близък, му давах цяла кутия. 9 от 10. Това, че съм работил с Престиж, означава, че няма да дам на някой от тия лоша оценка. Това да е ясно. Това е вафла, която няма фъстъци. Бачте крема вътре. Самите слоеве на вафлата са такива хрупкави. Просто не съм мислил, че някой... Аз прямо не съм харесал Рафаело. Но самия факт, че тук харесвам кокос с шоколад, говори много. Тази вафла смятам, че е по-хубава от даже оригиналната. 9,2. Следващият продукт е вафли хипер. 8,5. Хора, помните ли? Той може би само моя набор и може би малко от 0 набора. Мисля, че само ние ще знаем какво всъщност беше 22 карата. Е, това беше класава. А сега? Пълно лай. Следващата вафла хипер е мляко и какао. Ууу, тя е много по-черна. В смисъл, наистина изглежда като на снимката. С бялото между филиите. Мале, това колко погрешно звучи. Белия сос... Окей. Пет. Последната вафла хипер, а именно с лешник. Дали усещам лешник? Да. Толкова ли го усещам, колкото ми размата? Не. 6. Следващата марка, под марка. Сета. Тук всичко е на арабски. Мисъл, Престиж е българска марка. Да не би да изнасяме извън България? Дори на бисквитите пише Престиж. Не. Добре, защо на опаковката изглежда се едно е... Крема е много течен, а тук е мега сух. 3. Мисля, че сега е момента да прекъсна всеки един хейтър, който ми пише: ау! Ама аз извън Престиж! Всъщност съм ял други вкусове! Да, какво си ял? Хелоуин вкуса. Маняк. Март месеце. Дори в магазина се запознах с една жена, която всъщност оправяше само секцията на Престиж. И тя ми каза: те са бая продукти. И на всичкото отгоре, когато отидах на касата да плащам, питах касиерката дали харесва Престиж. И тя ми каза: много сладки са такива. Те не харесвате ли Престиж? Не. Синтетичен вкус на ягода. Не знам, крема вътре не е крем. Той е просто втвърден прах. 2. Следващата марка. 3. Най-забавното е, че аз тоя вафличките, баба и дядо ми купуваха. Те ни купуваха на мен, но аз ги ядах всеки път, като бях при тях. Вкуса не е променен. Човек, това е 3. Къде е Елена? 8. 3 с лешник. Много горчиво е тук.
Аз мисля, че не харесвам млечни. Но ще ви кажа какво харесвам. Jim Beam протеини. По-скоро с шоколад, банан или ягода. Да, е сега ще ви кажа добавките, които са есенциални за лятото. L-карнитин. За дамите има Appetite Control. Това е добавка, която ви кара да не ядете толкова много. Това е просто в селекцията на жени. Това не означава, че ние мъжете също не може да го приемаме това нещо. Та, също така, имате синефрин, който ви подпомага с изгарянето на повече мазнини. Имате азотни бустери, които ви подпомагат да си вдигнете енергията като енергийна напитка, но много по-здравословно от енергийна напитка, защото в енергийните напитки са наблъскани с захар. Ако желаете да ме подкрепите или желаете вие да си вземете добавки, които да ви подпомогат с изгарянето на мазнините, защото само да ви кажа, че лятото наближава. Използвайте код RIVE5, по този начин ще получите 5%, по този начин ще подкрепите мен и по този начин Jim Beam с вълни. Та, обратно към дебелението. Той е златна вафла. Не знам какво има. Какво е златна вафла? Златно съкровище, скрило за теб, богат топящ се крем, крупкави кори от кадифено нежна какаова глазура. Любима комбинация за твоите специални моменти. Ами, не ми харесва този специален момент. 2/10. Може да спрете голда. Е, може вашия маркетинг отдел да помисли за нов вкус. В магазина толкова много бях напълнил количката, че всичките пенсионери, защото в Калфланд няма друг диапазон от хора, карам се аз количката и по едно време ми спира някакъв човек и ми казва: пишеш ли брошурката един и нещо, обаче тук влеса 2,50. Виж, ето тези вафлите са 1,50, да не се бъркаш. Но няма значение, крайна сметка много от хората си помислиха, че има промоция. Сигурно акциите в момента на Престиж са в небесата, защото съм им дигнал продажбите. Крайна сметка, ако правилно следя мисълта на този човек, да, той каза, че търся специфично тези неща, защото нямат захар. Това да не биде алтернатива, докато ние сваляме килограми за добавките на Jim Beam, е малко wellness. Мираше на тахан. Наистина не е толкова сладко, колкото другите неща, защото съответно няма и дори отгоре глазура. Аз това нещо бих го ял по време на сваляне на килограми. 7. Другите вафли са с какао. Не знам, май ми харесаха повече тахановете. 4. И последните. Чувствам, че това е траяна. Това е много вкусно. 8. Следващият продукт е, може би, днес беше на промоция. Не знам. Единствената последна кутия, маняк. Това да не е някаква реплика. Вижте как изглеждат на снимката. И вижте как изглеждат нашите. Това е от мокрите бисквити. Кой имам предвид под мокрите бисквити, ли ще кажете? Е това. 2/10. Мяусли! Това, че е мюсли, не означава, че е здравословно. Да, на кутията може да пише 30% по-малко захар. Окей, това не означава, че е здравословно. Това с ябълка ли? Те са уникални. С кисело мляко ви казвам бомбон. 9,2. Аз харесвам много стафи. 9,5 са тия. Гле. Ето тук слоили фолиото, се едно ще ходим в космоса, човек. Някакво да си говорим. Някакво просто да обяснявам. 9,9. Чакай. Това да ви напомнят на някоя друга бисквита. Използват същите бисквити. Буквално имам чувство, че е същия вкус. Пак 9,9. Вкусът пак не е на боровинка. 8. Очаквах да кажа, че е също като малината. Докарали са наистина вкуса на ягода. 9. На 3 ще кажем какъв вкус новите мирашки трябва да имат. 1, 2. Портокал. Да, да. Мирашки с портокал. Ако Престиж направят мирашки с портокал, трябва да ми се обадят, за да им дам лиценза. Буквално мисля, че ям малината. Няма никаква разлика. По тази лойка трябва да му дам 9,9. Ма не мога да му дам 9,9, като няма абсолютно никаква разлика. 0. Защото е повторение. Мираж мини кейк крем сметана. Сладко от портокали. Emotional damage! Защо не сме го предложили по-рано това нещо? Та пастичка. 10/10. Ау! Как бяхме и тук? Вече сме тук.
Не знам дали мога да позволя на Престиж да ме спонсорират, честно ми казвам. Тази суха паста е много суха. Но! Бисквити! Не миришат на сода. Голяма грешка е, когато отидем да си купим някакви бисквити и те ухаят на сода. Аз не искам да ям сода, аз искам да ям бисквит. Не е хрупкава. Е, така правите вие. Само някакви ножи в сърцето, честно ви казвам. Не мога да му дам повече от две. Какво е това, е, хора? Вижте го, това нищо не мяза, е. Еми, не мога, бе, човек. Не мога да лъжа, честно. Не става това. Кой си казва? Добре. Шоколад и стафиди, добра комбинация. Шоколад и лешник, перфектна комбинация. Шоколад и боровинки. Вие да сте виждали Милка да прави шоколад и боровинки? Не, нула. Престиж. Digestive Thins, пълнозърнести с увесен яд. Thins е тънки. Какво Digestive тънки? Продукт отличен Best Bakery Product of 2022. Добре. Мисля, че можеше да има по-добро име от това. 8. 10 бисквита са 350 калории. Ето в това имаме 350 калории. Това е с какаов крем. Роден край. По-мека паста не съм имал тази. 9. Детски свят. Има ли детска планета? Мисля, че имаш и ние такива сладки, където си казваха закуска. А, вижте. Но опаковките има българските носи. Добре, това е яко. 8. Ура, това не е ли най-ябе? Ще запазя ревюто на тези. Бисквити. Супер сухата. 2. Със сигурност с масло, ама им липсва сладкото. 3. Не усещам шоколада. 3. Ако имам пасти, които трябва да ви дам днес като домашно, отивате и купувате тая на Мираж с портокал и сега ще ви кажа дали да купите тия на Роден Кай. Да. 9. Траяна Батко. С кафе. Добре, може ли да се върнем на темата за пенсионерите? Имам чувство, че това не е за нас. Просто тумач ми стана вече престиж с всичките им опити да ни въведат в лешника, няма да стане. Стига. 0. Спърченца портокал! О, yes, baby. 9,8 от 10. Какаото е по средата, 5. Това е. В смисъл, няма човек, който да не е израснал без Траяна. 10. 10. Суха паста. Малко ми е писна от сухите пасти. Само да ме напомня за 5 секунди да харесате видеото. Моля ви. Добре, сега имам вече малък проблем. Буквално Роден Край е имитация на Ная и Роден Край е имитация на сухата паста. Защо престиж? Няма да дам оценка. Абе, само аз не съм толкова уирд за това, че искам да си отварям пастата и да видя какво има вътре всеки път. Синтетичен вкус. Мека паста. Това е равно на 6. Брата, имам чувство, че по-нататък ще става по-зле нещата, честно. 2. Нито усещам сладкото, нито усещам млякото, защото пише, че е с мляко. А, с крем ванилия. Даже вече съм се объркал, да, че си мислих, че е с мляко. От 3 часа снимам това видео. Не знам колко ще е дълго това видео. Вие сте ми мрънкате. Ало, искаме по-дълго видео. Ето ви дълго видео. Затова харесайте това видео. Защото сигурно съм го обработвал 20 часа. 22. Супер обикновената вафла. По-точно нямаше как да го напишете. Обикновено от 10. Следващите продукти са престиж. Страхотна е. Буквално е перфектна. 9. О, вау. Та е много по-суха от другата. 3. Човек, няма нищо общо с кафе. Честно ви казвам. Имам чувство, че ям мед. Чакайте. Това е втория им вкус. Това са уникални бисквити. Напомнят ми на тия в OMV-то. Искам да сетите точно за кои бисквити говоря. Ини червени бисквити в OMV, като отидете да вземете кафе, и ви ги дават. Винаги си крада по 10-15 оттам. Ще им дам 5. Тези, това е поредният продукт, който ви казвам да отидете и си купите. 8. What? Вижте колко свежо изглеждат! Мамка му. Как сега да кажа, че не ми харесва? Не са лоши. 5. Няма такава вафла като Ная. Хем лека,
И хем самия крем е перфектен. Като изключим това, защото на това му давам 6. Погледнете колко лесно вадя самата вафла. За мен най-хубавата вафла е най. Сериозно. 10/10. Окей. 8. Необикновени бисквити, класик. Добре, колко необикновени неща имате? Буквално са обикновени бисквити. 5.